Здравейте отново, любители на баскетбол, залата на Икономическия университет в морската ни столица, където след броени минути ще започне и втория двобой от днешната програма Българска баскетболна лига Зона Исток между съставите на Светкавица Търговище и Unstoppable от Добрич. Виждате ги на вашите екрани в черни екипи с баскетболистите на Unstoppable с номер 30. За тях ще започне Кирил Кънев, 27-ми Калоян Паскалев, 23-ти Станислав Митев, 12 Ангел Петров, 7 Милен Желев, с 0 е Валери Вълчев, 15 Симеон Симеонов, с номер 20 Христо Енчев, 2 Александър Станчев, 32-ри Ивайло Узунов, 24-ти Пенко Овчаров и 92-ри Радослав Андреев, главен треньор Кирил Киров. Срещу тях състава на Светкавица Търговище. Бяло и сино на 0 номер Димитър Янчев, 11 Николай Златков, номер 1 Александър Янчев, 25 Сарухан Акифов, 24 Георги Димитров, 34 Исуф Исуфов, 15 Милена Танасов, 3 Сезер Дурмуш и 22 номер Константин Манев, главен треньор Николай Златков. Съдия на тази среща са Петър Петров и Александър Пейков. Имат още около минута и половина да завършат своята разгрявка, тъй като доста се проточи предишният двобой, където пък много драматично тези от вас, които със сигурност ще съжаляват, не са наблюдавали битката между Икономическия университет и Черноморетича 2, завършила 79-77 с инфарктни последни секунди за моряците. Освен да си пожелаем и този двобой да бъде толкова оспорван и равностоен, отборът на Светкавица Търговище взема петата позиция в зона. Четвърта позиция с 5 точки, може да кажем и петата, тъй като с еднакъв актив с Шабла, но Шабла отложи днешният си двобой с Шумен. Две победи и едно поражение за Светкавица и 5 точки в техния актив. Толкова имат и съперниците им Unstoppable, но от 5 изиграни мача и 5 загуби, така че добричли ще гонят първи успех. Както това сториха малко по-рано днес Черноморетича, Светкавица ще се надява да стигне до третата си победа от началото на първенството в зона Исток. Виждате още веднъж двамата съдии, Петър Петров и Александър Пейков. Да си пожелаем наистина оспорван, коректен, разбира се, и интересен за гледане матч. Светкавица Търговище е символичен домакин в този двобой с бял спортен екип в черно. Unstoppable от Добрич, така че отлично ще различавате двата тима. Да видим кои ще бъдат и стартовите петици, избрани от двамата треньори Николай Златков и Кирил Киров. Истински баскетболен уинк е днес, тъй като от 16 часа не пропускайте изключително интересния, очакван с голям интерес блъсък между Showtime, лидера в класирането на Исток, и втория във времето подреждане Медицинския университет Варна. Поздрав между двата отбора. За Unstoppable виждам с номер 7 Милен Желев започва. С номер 12 Ангел Петров, 23 Митев, 15 е Симеонов и с номер 30 Кирил Кънев. За Светкавица с номер 15 Милена Танасов. Ето начало на тази среща. 11 е Николай Златков, с 0 е Димитър Янчев, който сега опитва стрелба и бележи първи точки в този двобой. И Светкавица повежда с 2-0 в резултата. Две точки за Димитър Янчев. Опитват веднага да изравнят резултата. Малко прибързано добричли. Вижте, тежкият център на Търговище Николай Златков на 31 години. Тук вече, за разлика от първият двобой, сега опит за тройка, успешен при това.
Много лека ръка. Кънев, ако не се лъжи, прави резултата 5-0 за Светкавиците от Търговище. Също опит, но неуспешен на Милен Желев. Пак за Добричлии. За разлика от първият двубой, както казах, че най-важните играчи и най-големите по възраст бяха около 19-20 години. Тук имаме и доста по-опитни състезатели в двата отбора. Сега възможност за Добричлии. Добавка. Много грешка. Тук ще бъде достигнат много бързо Александър Янчев. По-добре влизат баскетболисти от Търговище. Отново Димитър Янчев и отново успешни две точки за него. Не успяха и при тази своя атака. Отново малко припряно, като че ли влизат има на Анстопова в този двобой. Явно и тежи тази тежка серия от 5 поредни поражения. Този път неточна стрелба на Милен Атанасов. Трудно начало. Да видим кога ще успее да прекъснат тази черна серия, която продължава повече от 2 минути вече. Баскетболистите на Кирил Киров. Сега също правят и техните съперници. Овладяха обаче бързо топката. Отново опит за тройка. Несполучлив, нарушение в атака на Николай Златков. С номер 2 сега се появява за Unstoppable Александър Станчев. Млад състезател. Именно той е с топката. Поредният опит за тройка. Неуспешен за Добричлии. В техните редици казах вече 30 годишен е Димитър Янчев, 31 е Николай Златков. А Милен Атанасов е и на така достолепните 45. Не, че това има и значение, както каза Христо Ичков, който го може, го може, независимо от възрастта. 37 е Константин Манев. Отново не успяха да се организират нападения. 3-2 сега възможност за Светкавица да стигне, бележи. Александър Янчев и ще изпълни един наказателен удар. Така че може още повече да увеличи преднината на тима от Търговище, която и без това да сега не е малка след тези 4 начални минути. 12-та точка за белите. И все някога трябва да се отпушат символичните гости в този двобой. Нарушение да видим е оцелено на Николай Златков или не, на Янчев. Първо в актива на Светкавица. Младия Станчев сега. Много опит и тройка. Тройка, ето три точки за Unstoppable. Този път наистина трябва да адмирираме това добро изпълнение на Кирил Кънев. Но това е топ реализатора на добричкия тим. Нарушение пък сега на номер 15 в черно. Симеон Симеонов е това. Доста остър бе паса тук на
Милен Атанасов. Опита си е опит определено. Изненада и защита на съперника. Опитват преди му с стрелба от зоната за 3 точки. Добришли за сега само един успешен опит. Янчев. Александър Янчев, тъй като има двама с фамилия Янчев в състава на Светкавица Търговище. Другия Янчев, сега Димитър Янчев с 0 бележи, с номер 0, искам да кажа, на гърба. Това са единствените отбори в зона Изтек, където имат състезатели с номер 0. Александър Янчев за Светкавица и Валери Вълчев за Unstoppable. Доста спокойно протича за сега двобой, няма и нарушения. Пресечена топка тук, успя буквално от страничната линия да се пребори за нея. Сарухан Акифов и той е само на 17 години. Сплав между опит и младост в състава на Светкавица. Докато Unstoppable също имат така достолепни ветерани в лицето на Христо Енчев, който с опита си трябва да поведе по-младите си съиграчи. Точен е отново Димитър Янчев. Поредна точка и за него, и за неговия тим. 17 на 3 вече. Ами, тежка първа част за тима от Добрич. Предполагам, че ако не вземе прекъсване, поне на паузата между първата и втората четвърт, ще има, може би, смени и корекции в играчите в черни екипи. Ето го другия играч, новия 0, Валери Вълчев. Сега и той се пробва, но под коша бе взел много добра позиция. Симеонов, две точки и за него. 17 на 5. Така привидно с голяма лекота отбора на Светкавица дръпна напред в резултата. Лесно и стига до попадения, така не е много твърда защита от страна на съперника. Сандър Станчев добре дрибира. Тук много хубава атака отново. Кънев, 17 на 7. Милен Атанасов е този, който сега така още едно добро изпълнение от зоната за 3 точки. Дали обаче бе стъпал на линията? Не. Чиста тройка, 20 на 7. Опитват се така, похвално с едно докосване. Отново Вълчев сега. 5 секунди до края на атаката. Пребори се за топката, но далеч по-мощния от него Николай Златков не му остави шанс. Труден кош отново за Димитър Янчев. Много успешен. 22 на 7. И след така лекия ентусиазъм на Unstoppable, веднага бе попарен с няколко бързи попадения на тима в бяло. Вълчев не успя. И отново Милен Атанасов подхваща поредна атака. Без смяна ще завърши тази първа четвърт. Отличен пас. Този път тежкия център Николай Златков. 31 годишен, 196 см бележи. Още две точки. 24 на 7 за Светкавица. Завъртя се сега около уста си и предостави изпълнението на младия Станчев да стреля. Почти всички борби под коша се печелят от символичните домакини в тази среща от Светкавица Търговище. Техните атаки така на пръв поглед изглеждат еднотипно от начало, започване от Милен Атанасов, но виждаме сега нова двойна смяна и поредна тройка тук, ако не се лъжа, на другия Янчев.
27-7. Минута и половина до края на първата част, която без никакво съмнение можем да кажем, че е в актива на тима на Светкавица. Не виждам, двойна смяна се подготвя в техните редици, да им дали ще успеят да влязат в тази последна минутка. Малко не достигна сега на младия Станчев да реализира тук. Сам срещу целия отбор Димитър Янчев и въпреки това успя да отбележи нови две точки, 29-7. 50 секунди преди края. Така, прекъсване за кратък отдих. Так ще може да видите най-интересните моменти от началото на тази среща. Край на това прекъсване. Топка за Unstoppable. При резултат 7-29. Виждам, че се още ентусиазъм има лице, въпреки голямото изоставане. Ето сега отбелязваме и отново Кънев. Това е топ реализатор на Добричли. 10 точки вече в техния актив. А Светкавица най-вероятно ще си завърши атаката с серената, може би. Какво ще измисли Милиан Атанасов? Или пак той ще се нагърби да стреля. Последни секунди. Ето отново тройка. На номер 25 тук. Това е Сарухан Акифов. 32-10. С серената буквално стрелба и нарушение, да видим има ли. Да, има срещу центъра на Unstoppable Ангел Петров на 20 години, 195 см. В редиците на Добричли прави впечатление, че отсъства другия тежък център, Константин Тодоров, най-високия, 200 см на 23 години. Явно има проблеми. Отлично изпълнение сега и на Ангел Петров. 11-та точка за Добричли. Ще успее ли при втория опит? Тъй като стреля от зоната за 3 точки, ще изпълни и третия наказателен удар. Там бе фаулиран. И сега възможност да оформи резултата от тази първа четвърт. Той остава 32-12. Следва кратък отдих и за двата отбора. Yeah.
среща между Светкавица Търговище и Unstoppable от 5-я, от 6-я кръг просветя на зона Изток, Българска баскетболна лига. Започват с Кош Добричли, които стъпваха с 12 на 32 първите 10 минути. Сега обаче добро начало за тях. Кънев е най-резултатният в техните редици. Кирил Кънев с номер 8. Буквално почти безгрешен е Димитър Янчев с 22 попадения след първата четвърт. 32 на 14 е резултата. Да видим кои започват тази среща. Съдии са Петър Петров и Александър Пейков. Сега още едно хубаво изпълнение за добричкия тим. Три точки в техния актив и 32 на 17. Явно има някои внесени корекции, които се оказват позитивно влияние за Unstoppable. Веднага обаче връщат тройката техните съперници. 35 на 17. И Димитър Янчев, ако не се лъжа. Не, в случая това бе играч, влязал преди малко с номер 3. Дурмуш. Зер Дурмуш. Още една тройка. Виждате как само за секунди разликата отново става доста голяма. 38 на 17 за белите. Но тук ще се надиграват с стрелба от зоната за 3 точки. За 24-я номер видяхме сега Георги Димитров, който влезе буквално с сирената. С 34-ти пък е Исуф Исуфов. На 18 години той е така доста висок, 202 см. А за Unstoppable виждаме с номер 27. За първи път началото на двоя, Калоян Паскалев. Тежкото крило. Също само на 17 години, 191 см. Сега младия Станчев стреля. Не успя и Вълчев от третия точки. Милен Атанасов. Барометъра, може да кажем, на този отбор, който извежда своите съотборници в стрелкови позиции, а някои пъти сам завършва. Много коректен двобой, никакви нарушения и поредни две точки. 38 на 19 в актива на Unstoppable. Малко работа за двамата рефери. Изключително коректна среща. Добра атака тук под коша, обаче не се ориентира добре Паскалев. Тоест не, това бе Исуфов. Кънев отново опит за тройка. Успешен при това. 13 точки за Кънев. Също 23, ако не се лъжа, на Димитър Янчев. Смяна сега в двата отбора. Да видим какво решават наставниците Николай Златков и Кирил Киров. Атанасов тръгва сам към Георги Димитров. Вълчев също с една тройка до момента. Валери Вълчев на 20 години, 180 см. Сега под коша отново се справиха добре. 22-та точка за Unstoppable. Прекъсване, ако не се лъжа, за Светкавица Търговище, тъй като доста по-добре влезе техният съперник. 10 точки отбляза срещу само 6 на Светкавица през тази втора част. Също добра резултатност.
край на прекъсването. 6 минути до края на първото полувреме. 38 на 24 за Светкавица срещу състава на Unstoppable. Опит сега на Александър Янчев. Не се оказа успешен. Кънев също не успя от зоната за три точки. Отличен пас сега и отново към него. А ударът преди малко бе на Паскалев, а не на Кънев. Днеска явно е добър ден за привържениците на Черно море. Тъй като удобно седнали на диваните пред телевизионните приемници, наблюдавайки баскетболния уикенд. Нови две точки тук за състава на Unstoppable, 38-26. Отново така радост за футболните фенове този път на Черно море, които успяха да победят преди малко на стадион Тичес 2-1 състава на Ботев Враца. И кой ако не друг, Матиас Куриор с поредното си попадение носи успеха на моряците. Нови две точки пък тук за Светкавица. На 26. Наистина тук така доминация на атакуващия стил. По-малко се набляга на играта в защита. Затова става възможност. Ето сега отново Валери Вълчев с още една тройка. Играч с номер 0. Състава на Unstoppable. 40-29. Темпото не е от най-високите, но пък наблюдаваме кош след кош. Опит сега на Миления Танасов. Всички очакваха подаване. Митев затвори се сам под коша, но пък добре бе дублиран тук от Калоян Паскалев. Две точки и за него. 40-31. От 20 точки пасив, само 9 вече. Силна втора четвърт за Unstoppable. Дали пък и Светкавица не понамалиха малко оборотите. Златков сега. Нарушение срещу Димитър Янчев, топ реализатора на Търговище. Вълчев отстъпва мястото си на Милен Желев, играещия помощник треньор. 28 години. Като крило 180 см. Златков сега не се отказа и при втория, третия си опит все пак реализира. 42-31. Не се разбраха тук Кънев и Александър Станчев. С това подаване буквално подариха топката на съперника. Завръща се с номер 12 Ангел Петров. Тежкото крило на Unstoppable. Амелия Танасов в така типичния си стил отново подхваща поредната атака за своя отбор. Няма да бъде зачетено тук. Не е доволен Атанасов, както и Николай Златков от това отсъждане. Много близко обаче до ситуацията бе Александър Пейков. Тече. Трябва да приемем решението му за резонно. Хубав пробив, но не успя да бъде завършен по най-добрия начин. Александър Янчев към Златков. Отново той ще опита тройка. Съвсем малко не му достигна. Борбата обаче е спечелена там от другия Янчев, Димитър Янчев, който вече 26 точки, ако правилно си водя статистика, в неговия актив повече от половината е отбелязал за актива на Светкавица Търговище. 2 минути и половина до края на това първо полувреме, което започна отлично за Светкавица, но постепенно така Тимал Добрич поступи разликата, приближи се, макар че тя не е никак малка, 13, но започна много добре и агресивно втората част. Ако така продължава и през следващите две. Петров сега
Хубава тройка на младия Александър Станчев. 44 на 34. Наполовина ступиха пасива си Добричлини. Сега не успя при поредния си опит Димитър Янчев. Ако успее да намери противодействие срещу играча с номер 0, виждате колко хитро сега пак другия Александър Янчев открадна топката. И отново две точки за Димитър Янчев. Най-резултатният играч на 30 години, 187 см. Прави разликата 46 на 34. Още една хубава тройка. Кънев е дежурният заподозрен тук за тези опити от стрелба от дистанция за Unstoppable. Случай обаче без Станислав Митев. Александър Янчев и той връща бързи три точки. 49 на 36. Наистина. Борът на Светкавица явно се е насочил към кота 100 в днешния двубой. Станчев. И поредна тройка. Този път я слагаме в актива на Милен Желев, играещия помощник треньор. 49 на 39. Последни секунди. 27 точки само в тази част отбелязаха на стопабъл. Срещу 17 на съперника. Стена, много добра резултатност. Нарушението е на Александър Станчев, който сега ще напусне. А едва ли Милен Атанасов ще има проблем тук да увеличи не само своя точка в актив, а и на отбора си. Без проблеми. 50-та точка за тима от Търговище. Две точки за Милен Атанасов. И възможност сега да изиграят до края, макар че почти никога до момента не го правят. Използват цялото си време за атака. Играчите в черни екипи. Нарушение сега на Милен Атанасов. 19 секунди до края на полувремето. 15 за атака имат на разположение. Желев. Към Кънев. Вероятно той ще се нагърби със стрелбата. Проби добре. Топката му бе избита, но остава във владение. 9 секунди още на разположение за стрелба. За Unstoppable 13 до края на първото полувреме. Много Кънев. Успя да овладее отскочилата топка. Желев очаква подаване тук само тройката. Не точно последни секунди. Това мисли, че бе всичко. Не успя тази далечна стрелба. Така при резултат 51 за Светкавица срещу 39 за Unstoppable. Двата тима се оттеглят на почивка, но можем да кажем, че след като Светкавица спечели с 32 на 12 първата част, втората определено е пишем в сметката на Unstoppable 27 на 19. Заслужен отдих и за двата отбора и отново ще се върнем в залата на Икономическия университет, за да проследим и второто полувреме на тази среща. Продолжение следует...